база в град Силистра и днес сме дошли с моя клас, за да ви посетим и да разберем повече за вашата професия. Радвам се. Казвам се Силвия Костадинова, управител на Ера Дръстър, град Силистра. Благодаря, че дойдохте. Сега с моя екип ще ви кажем повече за професията. Това е Дейзи Йовева, консултант в Ера, Анелия Добрева и Венцислав Великов, брокери или консултанти на агенция Ера. А какво всъщност е да си брокер? Хубав въпрос. Доста отговорна професия, макар и отстрани да ни изглежда точно така. Нашата професия е свързана с купувачи, свързана и с продавачи. Ние трябва да изслушаме и продавача, да изслушаме и купувача толкова внимателно, че да не му губиме времето, след което сме отговорни за имота на продавача. Ние трябва да го поддържаме и пазиме до продажбата на този имот. Продавачите ни се доверяват, купувачите ни се доверяват. Ние сме до край с тях, от самото начало до сключване на сделката. Имаме много бягане в града, много обикаляне. Сигурно сте видяли и нашите транспиранти, къде са разпънати на имотите, с които разполагаме. Като всяка една професия, трябва да сме отговорни. Какви качества трябва да притежава един брокер? Добре, да започнем от постоянство, да започнем също с упоритост, никога да не се предаваш, нито една малка спънка да не те спира, да продължаваш напред, винаги има решение, трябва да го намериш просто на правилния път и понякога даже дори трябва да си и над. Има ли високи доходи брокер? Относително е. Значи, за да имаш високи доходи, трябва да си много упорит, много да работиш, както каза колежката, да не се предаваш, да не се отпускаш, защото нашата професия е както, ще ви го обясня просто. Един земеделец, ако си посади реколтата днеска, ще я пожени след няколко месеца. Ние няма как да разчитаме това кукиче да поникне утре и да го откъснем. Трябва да сме търпеливи, упорити, за да постигнем резултати. И аз имам въпрос. Имате ли интересни моменти, когато има огледи на имоти? Всеки един наш оглед е различен по-своему, защото всеки един имот е различен. Както и хората са различни. Както и хората са различни. Някой имот е луксозен, красив, всеки мечтае да го придобие. Някой имот е ужасен. Първо трябва да го посетиме, да го видиме, да го почистиме, за да има прилежен вид за продажба. Всяка една сделка остава по малко или много един траен спомен в нас, дали заради самите хора или заради пътя, който сме извървяли, за да стигнем до сделка. Всякъде има приключения, но това ни прави работата още по-интересна и предизвикателна. Най-интересното, което може да ви разкажем е, че откриваме даден имот, който абсурд, ти не вярваш, че може да се продаде. Толкова зле изглежда. Гълъбки, прилепи, боболечки, каквото ви дойде на ума. В крайна сметка, ако ти като брокер си свършил добре работата, добре си го представил, добре си го рекламирал, защото в крайна сметка новите собственици няма да живеят в това състояние на този имот. Те трябва да гледат стойността на стени, тавани на самия имот. Оттам нататък те си го направят така, както на тях им харесва, да създадат някакъв домашен уют. И най-хубавото е, когато някой напокани, да го видим след това. Сбъдваме мечти. Сбъдваме мечти. Препоръчвате ли тази професия? Аз бих я препоръчала, защото за мен това е моята работа. Значи много е важно в живота, вие сте много малки все още, за да знаете какви искате да станете. Към момента вие мечтаете. Може тези мечти да се сменят в годините. Аз не работя с желание и с всеки изминал ден аз все повече я обичам. А да обичаш професията си, да ходиш с желание на работа, това е голям късмет. Всеки имот ли сте продали? Хубав въпрос. Почти всеки имот. Има имот, който, ако не сме го продали, това е защото примерно е изтекла поръчката на продавача с нас. Той към него момент решава, че иска да изчака и на този етап няма да го продава. Но няма непродаваем имот. За всеки имот си има клиенти. Доволни ли са вашите клиенти?
Можем да се похвалим с това. Всички тези грамоти, които ги виждате на една стена, точно това е нашето постижение от доволни клиенти, от сключени сделки, от сключени ексклузиви. Всеки наш клиент след сключване на сделката има референция към нас. Нямаме клиент, който да не си е върнал референцията към нас. Стараеме се. Здравейте! Какво ви води в нашата агенция? Искам да си купя нов апартамент близо до училище Иван Вазов, да е 5 стаен, да има 2 спални, един хол и една кухня. И за баня. Една стая, да има гараж, да си паркирам колата и да е обзаведен. Тоест искате да е готов за нанасяне, правилно ли съм ви разбрала? Да. Добре, а имате ли предпочитания, примерно, на кой етаж да бъде апартамента? Асансьор държите ли да има? Не предпочитам асансьор, да е на 3-ти етаж. Добре, вие сте с вашето семейство, предполагам. Да. Колко члена е вашето семейство? 3. А в момента къде живеете? В момента живея до Лидъл. До Лидъл. И искате да се изместите близо до Иван Вазов, защото децата ви учат там, предполагам. Да. Добре. Имате ли някакъв срок, нали, в който трябва да се намери това ново жилище? В смисъл, бързате ли или... Не, бързо. Добре, вижте, трябва да видим какви оферти имаме в момента. Да ви предложим няколко и да отидем на няколко огледа. И след всеки оглед вие ще ни кажете дали е това, което търсите. При нас има постоянно нови имоти, ще ви държим в течение, ще се чуваме съответно и след всеки оглед, както казах, ще коментираме нещата. Мисля, че ще ви намерим нещо, районът е доста хубав, имаме няколко предложения, да. Ще се разберем кога ви е удобно за огледи. Събота. В почивни дни. Да. По принцип работим и почивните дни, ще се чуем с предварителна оговорка за кога, нали, като час ви е удобно. 12:30. Добре, ще ми оставите контакт, нали, телефон ваш, за да мога да се свържа с вас. Така ще се разберем. Благодаря. Деца, някой сега размечта ли се да стане брокер? Супер! Добре, какво ви впечатли? Какво ви хареса най-много? Кой иска да сподели? Бождара? На мен най-много ми харесва, когато продадеш хубав апартамент, че зарадваш човека и после той ти се отплаща. Някой замисли ли се какви качества наистина, освен упорито, това, което ни споделиха тук служителите? Какво трябва да умее човек още, за да убеди някого? Добре, Рости? Да може да убеди човека да го хвали. Точно така. Да може да разговаря и комуникира с човека. Презентационни умения, супер, кажи Марти. Търпение. Ужасни нерви. Да, защото има доста капризни клиенти. Благодарим, че ви посетихте. Това е. Трябва да се учи. Ние ходим на много обучения, така че който иска да стане брокер, е лесно. Благодаря.